И здравейте хора, аз съм Марто Гейминг и днес ще снимам на Терария. И днес ще си направя къщичка, като за начало. Аз съм играл почти вече 2 години тази игра, но реших да снимам на нея, защото много хора го правят. А пък играта е интересна и ние ще ви запозная с нея. И ще оцелявам и ще има и много епизоди на нея. Ще снимам с други играчи, който пожелая може да пише като коментар в клипа и ще играем заедно. Сега ще посъбирам малко дърво, за да построя къщичка и така. И зайче. Ами вече няма зайче. Ето го и селянина, който е с различно име. На мен ми е с код в този мап и сега ще го питам какво му се крафна. Ето хелпа, тук ви описва как да го приведете в къщата си. Ето го крафтинга, например, тук слагате даден айтъм, който искате. Някой не може за това, че ако ви откаже, не се пробвайте пак. Ето, например, с дървото колко неща могат да се направят. Ето. И така търсите какво може да се направите. Сега ще се направя една къщичка. Една скромна. Ето. Тази игра е малко лесна, но за напред е трудно. Сам да може да играете и ще ви стане лесно. Добре. И сега ще направя workbench. Ще ви покажа как. Ето, например, имате дърво и ето какво може да се крафнете. Ето, мога да се крафна workbench, затова че няма да чакам слайм. Това е от Селинджер, бе. И да, аз го наричам Селинджер, защото първо е смешно, второ не ми се вика Скот или тем подобни. Сега си правя 2 врати. Да запечатам през нощта. Ще май за тия тъпи хорца. Аз пък хора, тия зомбита. Ето сега ще накарам селянина да живее в моята къща. Много е просто, само ви трябват 1 или 2 стола, една маса, 2 врати и от тази задна стена. Ето, сега ще я направя. За да строите по-бързо, натискате Ctrl контрола, ако някой не знае. И така строите като машина. Чайте малко да направим торчове. Ето, усетихме като хората. Свършваме дървото и това ще е малък проблем, но ще взема друго. Ето, свърши. И сега ще ви покажа как да го добавите към къщата си. Ето, на мен вече всичко е готово. Цъкате ето тази къщичка, ако сте в мултиплеер, ще ви излязат първо мечове, че ето тук тази къщичка.
Но на синглплеер е така. Цъкате къщичката и търсите кой да хостите. И ето, аз сега искам този селянин да хостна и ето. Взимам го и ето това ще излезе. Сега той ще живее в моята къща. Ако мога е Ангела. Другия път е Ангела. И добре, и мисля, че схванахте. Ще го избия с новия си меч. Да, направих си нов меч, защото първия само ръчка. Този може да напада по-бързо и да взима повече дефенс. Аз пък дефенс да меч и да се пазят с него от летящите врагове. Сега е нощ и това ще е малка пречка, но ще видим какво ще става. Виж го ти нахалник, махай се от така. Намерил с кой се заяжда. Като се развиете ще имате много по-хубави неща. Аз нарочно почнах от начало, за да снимам с вас. И няма да играя, докато няма възможност да снимам, за да ви държа в течение. И така. За края може да ви покажа другите си профили на играта, но не обещавам. Затова може във втория епизод. И то ще има най-малко 5 епизода на тази игра. И така. Сега ще кажете каква е тази тъпа игра, ама всъщност играта е мега яката. После ще има босове, много по-различни чудовища от зомбита. И хей колко стомни тук са наредили. Падаща звезда. Ама то отгоре малко. Ами, рано ми е за отгоре още. Има много биомови, като Харпи, биома, който е гарен, но карай се. Амо материал, както и да е. Ето, например, сега с гела могат да се правят различни неща. Кинг слайм, да го знам как. Но ще ви трябва необходимен workbench, ако искате да си крафтвате доста сериозни неща като това. Виждате мини шар, което аз изобщо не съм го виждал. Звездата, да, метеоритния бар се намира долу в ада. И да, вижте 55 range damage, значи много специално. Това се прави само с наковалня, аз съм го имал и е много хубаво. Пък това какво е, не съм го виждал. И още не съм намирал един биом, който има перли вътре. Но се надявам да го намеря и да направя много хубави работи. И това може да е за сега края на клипа. Първи епизод. Ще има и втори. И това беше всичко от мен. Бай до втори.